Когато всеки си изтегли жребий, един от съдиите преминава покрай всички атлети, които са подредени в кръг, и проверява какво са изтеглили. Съдията събира тези, които са изтеглили алфа, с другите изтеглили алфа и така нататък. Този процес се повтаря всеки рунд до края на турнира. По време на боя няма ограничения, било забранено единствено хапането и бъркането в очите. Атлетите си били без ръкавици или други предпазни средства. Двубоя приключвал, когато един от участниците се откажал чрез вдигане на показалица или до смъртта. Видяхте борба панкратион. Следва робски